внимание на синия сокол от малките пупчуци, което не възразявам да взема. Но първо да видим кой е господин Хайд наистина, ама наистина. Браво! Сега всичко се връзва. Така ли? Не бъди толкова плосък. Просто всичко започна преди години, когато постоянно ме дисквалифицираха от бойни боти, защото роботите ми били много опасни. Един от тях всъщност разруши студиото. Hola! Здравейте! Само татко пак да не влезе като в миналото видео. Което обичах да правя роботи, които унищожават друг. Кой е? Влез! Жалко. Слушах Гариса да се оплаква, че не може Влез! да види синия сокол. Аз съм! Искаш ли халва сега? Не, тате! Тази халва е от предишното хавкане на миналата година. Очите! Идването и отиването си използвах присмивателен газ за олен и го пъхнах в гигантския робот. Дистанционното контролиране. Не ме снимай! Значи, господин Табак! също сте поспал вътре. Но всичко това заради един просто опит. Няма нищо. Добре, хора. Чакай! Чакай! Ти пак ли видео? Да, тате. Аз съм ютубър. Не си! Ще се научиш да не си вре. Кучешки компаньон. Винаги с приятелите ми, нали? Бях толкова близо смъкна с тях, ако не бях... Нали знаеш, че искам, това ми даде безценен урок за Експлозии и специални ефекти. Много започва. Току-що завърши. Вие може да сте повече, но аз ще взема всички. Злодеи, майче пристигнах. Вземете новите капки за кихане. И сега, знаеш какво? Не съм се слагал. Тате, защо слагаш капки? Ти не кихаш, дай на мен. Добре. Синко, как да се обадя на майка ти по този нов телефон? Тате, снимам клип. Обичам децата. Най-накрая си намига да го каже. Няма съмнение си. Нали искаш ли да ти поканя как да звъниш на мама? Не бе, аз вече разбрах от интернет. Не! Ти звъниш на ютубър. Тате, много си прост. Я да направи това таковата. Паузата? Да. Добре. Но няма да направя пауза. Не на ютубър. Звъни ме с телефона. Да? Зинко! Тате. Да, обади се на теб, нали си ютубър? Татко. Аз съм тук до теб. Здравей, бабо Джери. Чакай малко, това е дистанционното. Ти да не би да би звъна на дистанционното? Да. Как? Сега ще звъня на ютубъри. Ало, аз съм Матия, вие не сте.
Яка смислена, която се казва Мъци. Синко! Господин Мъци. Добре, господин Мъци. Сина ми ви е голям фен и иска да говори с вас. Да, тук се харча парици и ти като кажеш Мъци, нищо. Ето ще дам на сина ти. На сина ми. Да? Здравейте, аз съм Мъци, вие да сте. Това шега ли е? Не. Не звъни повече! Ще играм с бой сърф. Чакай да си го стигля. Това е Майнкрафт, тате! Добре, значи ще строи къща. Вече си за бой сърф! Добре, аз качвам от този блък. Да! Сега си в Майнкрафт. Добре, ще строя къща. Сега пак си в събой. Играеш, ще те снимам. Не, ще играя рафт. Не мога да така. Акулата ме захапа. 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 Защо акулата ме захапа? Лъжа акула, отивай се в стаята. Акула, не, акула, не ме яш, акула. Тази акула е мега проста. Имам милион парички. Минах си рекорда. Не ми помогна. Къде беше навънка да си играят приятелите? Ще се продължавам да си мина рекорда. Не, минах си втория рекорд. Добре, хора. Вижте какво ми стана с глазата. Отвлякаха ме, а пък той не ме спаси. Да не те увляка. Защо биеш мен? Не знам. Идиот си, татко, ама идиот. Ще ми купиш ли фидget спинер? Никога, синко! О, татко, това е стрес играчка! Моля те! Чакай. Ало, ще поръчам един фидget спинер. Да, на мен ми го дайте. Ще бъде мой. Ади. Казвам си го. Синко, още не са ме доставили фидget спинера. Моля те. Никога с не казвам на мен. Малазете, татко. О, и аз също. Тога, къде имаме взаимно чувство? Къде е мама? Убих я, синко. Сериозно, защото тя винаги ти позволява. А пък аз не, защото... Ето защо я убих. За да не ти позволява. Гледайте как убивам баща си!
Абонат, защото го убих. Добре, хора, да продължаваме. Аз съм шофьор на камион. Татко! Аз съм дух. Тате! Ти вляза в теб! Не! Мисля, че е яко да си отново в човешко тяло. Да. Говоря с различен глас. Ето. Добре, хора! Здравейте! Днес ще правим... Така говори сина ми. Забавно, хора. Леле. И чао, този клип няма да излезе в нека.